Мнозина сега говорят, че Иван Костов се завръща на голямата политическа сцена. Като човек, който добре познава неговата политическа биография, смятам, че макар че преди 8 години Иван Костов и неговата партия СДС безславно загубиха властта, той никога не е слизал от тази сцена. Друг е въпросът, че сега и феновете му, и опонентите му го наричат с определение от рода на новият лидер в дясното или пък новият дипломат номер 1 в дясното. Мнозина приписват основна негова заслуга за създаването на новия политически проект, който ще носи името Десните или Синята коалиция, както ще разберете по-малко. Така или иначе, с него винаги е приятно да се говори за икономическа алтернатива, защото той, за разлика от други български политици, е доказал, че може да работи в условията на икономическа криза, както беше през 1997-2001 година. Добро утро, господин Костов. Добро. Имате ли своя икономическа платформа, която нескромно можем да наречем планът Костов за справяне с кризата? Да, безспорно. И аз искам направо да кажа, че очаквам от българските медии десницата да се изправи срещу левицата в един дебат, за да стане ясно, че има такъв план и че той е съществено различен от това, което правят от левицата. Заставаме зад вас. Това студио може да бъде достроено и за такъв дебат. Десните, в лицето на Иван Костов, Мартин Димитров, да речем други експерти, също господин Станишев и господин Орешарски. Да, би бил чудесен дебат. Друг е въпросът, че аз лично ще се веселя много с факта, че през 2001 година господин Орешарски защитаваше вашето правителство и вашите успехи тогава също НДСВ. Сега влиза от другата страна на барикадата, малко странно. Истински наемник може да се бие за различни каузи. Въпросът е да получава това, което иска. Добре, вие сте икономист. Не е ли при вас в икономиката не е важно политиката? Мнозина казват, в икономиката важно са парите. Важно е как се движат парите, а не толкова дали някой е ляв или десен. Така е. И тази макроекономическа, финансова, банкова стабилност, която ние постигнахме 1997-2001 година, тя е запазена до сега. Тоест, в този смисъл парите са, така да се каже, съхранени. Само че, ако трябва с една дума да кажа, основното в различията са, че някой трябва да изключи автопилота, на който е оставена тази макроекономическа стабилност и този режим на растеж от 2001 година и да мине към ръчно управление, защото отпред има голяма буря, идва сложни времена и трябва да се управлява ръчно. Идва метеоритен дъжд срещу совалката България. Господин Станишев се усети и веднъж каза нещо такова, между многото неразбираеми неща, които говори. Той каза, трябва да изключим автопилота. Не знам дали си спомнят. Не си спомням, но що го е казал, очевидно го има предвид. Трябва да се изключи този автопилот, защото ето примерно, вижте какво принципни различия има в фискалната политика. Българското правителство 3% излишък в условия на криза. Американското правителство над 10% дефицит. Обама строи цялата си програма, като мощно поема държавен дълг, за да освободи фирми, банки и прочие, да могат да пресрещнат условията на кризата, да им помогнат да се възстановят. Това какво означава, когато казвате? Повече държава или по-малко държава? Какво прави Обама? Ами спасява. Спасява първо финансовата система, спасява банките, дава възможност на икономиката да тръгне да излиза, но го прави с цената, пак повтарям, което е ключово и е много важно, да се промени фискалната политика. Държавата става длъжник по време на криза, а не кара данъкоплатеца да става длъжник, защото стоварва върху тях непосилни тежести. Вие казахте за ръчното управление. Кой от българските политици, но така надявам се на вашето обективно мнение, вие сте доказал, че когато става въпрос за експертност, излизате от рамките на десния политик. Кой от българските политици изявени има шофьорска книжка да поеме държавата на ръчно управление в тези времена? Вижте, мнозина знаят какво трябва да се направи, но нямат воля и решимост. Нямат смелост да го направят. Той има всички качества, и експертни, и политически. Например, сега не говоря за политик, смисъл ползваш се с доверие на определена политическа партия, но аз съм убеден, че господин Пламен Орешарски знае откъде точно се изключва автопилот. Но не смее да го направи, защото не знае тези около него какво ще направят. А може ли той да поеме, да речем, управлението? Има ли тези качества, Орешарски? Ако няма смелост и решителност да мине на ръчно управление срещу бурята, която се задава, няма как. Но да излезем от метафорите, ако искате, защото трябва да говорим конкретни неща. Правителството е абсолютно задължено да направи всичко възможно, не да пресира банките, фирмите,
по линията на кредитите, както се получава в момента, а да се направи широк достъп до кредитите при сравнително приемливи ниски лихви, защото икономиката отразява кризата с помощта на банковия кредит. В момента една мярка, която Българска народна банка възприе, нарича се промяна на правилата на провизиране, т.е. срещу лошите кредити, банката трябва да отделя провизии, за да ги защити. Смисъл да е сигурна, че ако спрят да се обслужват, тя няма да закъса. Тези лоши кредити или тези, които се очертават да се превърнат в такива, банките получиха правото да ги предоговорят. И те какво правят в момента? Вместо да ги предоговорят и да ги извадат от лошите, те стоварват върху заемополучателите нови тежести по обслужването, примерно вдигат лихвата. Това не е антикризисна политика. Ако Централната банка със своите мерки води до там хиляди фирми да получават по-тежки условия по кредита, тя всъщност усилва кризата, а не спасява. Какво казват БСП и така според мен те са напипали слабото ви място? Те казват, Иван Костов е доказал, да казват, голям държавник, голям политик, безспорно голям икономист. Но той е доказал, че е силно десен, че може да води силно дясна политика. По негово време беше извършена приватизацията, държавата се оттегли от живота на хората, другите пък казват, разграбиха държавата, хората около Костов. Много от хората казват, нали, Костов ни направи бедни за цял живот, защото си загубихме работата, понеже направи държавните предприятия частни. Приемате ли тези критики? Не, защото... Имате ли се за силно десен политик? Крайно десен? Не, аз не мисля, че съм силно десен и крайно десен. Лаврите за приватизацията ги делим с Жан Виденов. Той направи масовата приватизация. И печелившите предприятия той ги приватизира по линията на масовата приватизация. Приватизацията по принцип наистина временно лишава хората от техните работни места, но ние приватизирахме преди всичко предприятия в ликвидация на практика. Те бяха разграбвани в условията на безвластие, на отпаднала, загинала държавност, която беше 96-та година. Ние приватизирахме за загуби и загубени предприятия. С перспективата, както стана в следващите 8 години, с перспективата в частни ръце, те да възстановят производството, да увеличат заетостта, да дадат високи заплати, както и се случи. Много пък затвориха кепенци за винаги и се разпаднаха. Да, но икономиката тръгна нагоре и още през 99-та година вече започна да набира скорост. Средната заплата се повиши значително в тези 10 години. Тоест, ние сме на прав път. Това е безспорно. Трябваше да има приватизация, за да има стопанин на предприятия, които иначе никога нямаше да произведат доходи. Какво ще правите с данъците? Данъците трябва да бъдат намалени. Намалявате ли данъците? Защото и трябва да бъдат намалени разходите. И трябва да бъдат намалени разходите още повече, отколкото... Тоест по-малко държава в условията на криза. Задължително. А за хората кой ще се грижи? За бедните, за безработните, за унижените? Има огромни програми за бедните, за социално слабите, за инвалидите. Програми, които за съжаление не стигат до крайния адресат. Има достатъчно пари. Българската държава в момента разполага със средства да води една много добре фокусирана социална политика. Какво трябва да се направи там с две думи? Защото чух да казвате, че не се справяме. Първо искам да напомня, че средната пенсия 96-та година, т.е. преди нашето управление, беше 19 лева. Сегашни пари. Ето беше ужасно. А ние я оставихме, не средната за цялата година, а ние оставихме средната за 2001 92 лева. Тоест, средната пенсия увеличила повече от 4 пъти и половина. Това сме постигнали за 4 години. В този смисъл могат да се направят много сериозни неща за пенсионерите и сега. Има ред политики държавни, които трябва да се поемат от държавата. Примерно защитата на майчинството. Насърчаването на майчинството не трябва да се плаща от Националния осигурителен институт. Определени задължения при пенсиониране на професиите, които имат малък хоризонт на трудова заетост, смисъл работят малко, пенсионират се с високи заплати и тая тежест по обслужването на тези заплати, включително и техните участия в допълнителния, доброволния, нека за допълнителния да говорим пенсионен фонд, т.е. за втория стълб, трябва да бъде приравнено към всички останали. По този начин ще се облегчи Националния осигурителен институт и ще се даде възможност да се преизчислят, като се повишат пенсиите и то съществено. Ние това го предлагаме всяка есен. Вашият бъдещ
ако стане, разбира се, политически съюзник Бойко Борисов, набляга изключително много на борбата с корупцията. Той казва, ние ще вземем парите от сивия сектор, ще вкараме министри в затвора и така нататък. Вие тук можете ли да се изявите по някакъв начин? Защото имате наистина спорна репутация в тази област. От една страна, вие уволнихте половината си правителство и дойдохте тук и казахте, че сте го направили заради съмнение в корупция. От друга страна, не го обяснихте тогава на хората това нещо. И останахте неразбран. Ето какво трябва да се направи със сигурност, което не зависи от съдебната система. Трябва да има система за контрол и за противодействие на корупцията, опряна на усилията на опозицията да критикува управляващите. Така трябва да бъде. Тоест, на паритетен принцип, Комисия за противодействие на корупцията, председателствана от опозицията, същата такава комисия за контрол върху европейските фондове и с критичността на опозицията трябва да се следят действията на политическите кабинети, включително на администрацията. И няма нужда от съдебна власт, дори няма нужда. Нека тя да си проточва своите процеси за 4, за 5 години. Тя ще ги съди, примерно. Важното е тези хора, за които има основателни съмнения, да бъдат изваждани от изпълнителната власт. А европейски експерти това да бъдат полезни? Не, знаете ли, това е молба към Европейския съюз да колонизира България. Ами да има един политически борт от европейци. Да ни направи 27-ма колониална предпридатък към Европейския съюз. Ама мнозина казват, аман от османско иго, аман от руско иго, дайте по-хубаво да е европейско. Вярно. На хората това им звучи чудесно. Звучи им чудесно да дойдат европейски. Да дойдат европейски. Само, че в Европейския съюз няма такива механизми. Европейския съюз не е имперска държава. Тя не може да управлява чужди територии, не може да носи отговорност за това. Поради тази причина, аз вчера гледах заглавието в новинар. Само БСП може да спаси България, казва господин Станишев. Пред Ройтерс. Защо изобщо България трябва да бъде спасявана след 4 годишно управление на БСП? Не, той казва от световната икономическа криза, която няма нищо общо с БСП и СДС. Да бъдем коректни. Защо не започна да я спасява още, когато бяха първите предупреждения за криза? Не спасява това, има спасителен план. Не, трябваше да изключи автопилота. Връщаме се към началото на разговора. Трябваше да се смени фискалната политика. Изобщо той трябваше да действа решително. Освен това, той не може да казва БСП ще спаси, след като БСП вика европейски комисари да дойдат да управляват вместо тях и да ги надзирават. Значи, БСП ще спаси, няма да спаси България, БСП ще извика европейски комисари да спасяват България. Това е точното му изречение. Кажете сега честно само, за себе си. Само, че това е пълно безсилие. Нека да си го кажем директно. Това трябваше да се каже на българските избиратели, трябва да се каже така. БСП и тройната коалиция нямат способност да въведат ред, не могат да създадат организация, не могат да се справят нито с проблемите на обвинението, нито на съдебната система, нито на усвояването на еврофондовете. Трябва просто да дойдат другите, но не европейците, а трябва да дойде алтернатива. Другите може да са десните, може да е синята коалиция, затова след малко може да е ГЕРБ с вас. Кажете сега, защото вие сте, така за хората, които ви познават много добре, вие сте изключително голям политик и сте политик, но се правите сега на експерт до известна степен. Какво ще бъде вашето място на следващото управление? Аз не се правя на експерт. Вие сте експерт, но играете тази експертна роля. И казахте даже преди няколко седмици, че се виждате в парламента, така скромно, ще седне Иван Костов, ще гледа и ще помага. Първо, голямата ми амбиция е да разбирам от тези неща. Имам уникално съчетание на специална подготовка на докторат по тези въпроси, съчетан с опит на приложение в противодействие на кризи. И през 90-та, и през 96-та година. И 96-та и 97-та. Не може да се отрича такъв опит. Просто това би било... Съчетание уникално между експерт и политик. Къде ви е местото? Аз съм наистина експерт. Тоест, разбирам от тези неща, знам какво трябва да се направи. Всеки, който ще тръгне да отрича това, просто ще изкриви съществено никой не го отрича. Въпросът е, че вие като че ли, давайки заявка, че ще играете някаква второстепенна роля, отговарям веднага. Следващото управление ви задачават. Това, което трябва да се направи, е да се изработят решения на базата на много дълбока експертиза и да се концентрира воля и решителност
да се получи съгласие, включително на опозицията, защото с национално съгласие се преодолява както политическата корупция, така и кризата. Всички неща стават с съгласие. И БСП ще вкарате в този консенсус, ако вземете властта. Много ми се сърдат в Демократите за силна България, защо започвам да говоря за съгласие. Но целият световен опит е такъв. В момент на големи изпитания се търси политическо съгласие върху точно определена и ясно дефинирана програма. Големия проблем, примерно, на управляващата тройна коалиция, аз нощи им го казах в парламента, че разпиляха енергията на това Народно събрание, където имаше пълна готовност и имаше мнозинство да приеме строги закони срещу политическата корупция в самото начало, където възниква политическата прослойка на самите избори. Има такава воля, отказаха да го направят и то няколкото управляващи елита на ДПС и на БСП. Това Добре, как ще постигнете консенсус тогава с тях, с ДПС и с БСП? Вижте, аз пак повтарям, в Народното събрание в момента има достатъчен брой депутати, които са готови да приемат тези закони от всички страни на политическия спектър. Те са готови да го направят. Разбирате ли? Не отговорихте на въпроса. Искам да кажа, че има хора подкрепящи силно и вярващи, че може да се предприемат законови действия и да започне рибата да се чисти от към главата, откъдето се е вмирисал. Не отговорихте на въпроса как виждате вашата роля в следващото управление на България. Ето в изработването на тези решения, намирането на тези консенсуси. Това е най-сложната. А защо не в изпълнителната власт? Това е най-сложната политическа роля. Няма по-сложно от това. Защото ако можеха да направят, аз не случайно ви говоря за разпиляна енергия. Ако някой беше достатъчно опитен, достатъчно широк като поглед на държавник да имаше, в тройната коалиция щеше да види, че на Народното събрание има капацитет, има нагласата и може да приеме драстични мерки срещу политическата корупция. Трябваше да го види и след това да го постигне. Никога не е имало такова нещо. Цялата опозиция да дава добри идеи, след това те станаха вчера по време на дебата и казаха толкова много народни представители с добри идеи. Ами защо тия идеи ще отидат в кошчето? Значи някой трябва да го направи. Това е най-сложната политическа задача. Постигането на консенсуси, премерването, търсенето на баланси, решението на тези задачи, арбитрирането на спорове между управляващи и опозиция, това е най-сложната задача. Кой ще оставите да управлява следващото правителство? Ако вие сте в парламента. Аз видях едно много умно момиче в ГЕРБ, което на вас мога да не ви е харесало, но на мен ми хареса, защото беше дръзко, защото беше информирано вчера на дебата. На дебата? Дори такива хора могат да вършат. Имат ли ГЕРБ експертния потенциал да управляват страната с ваша помощ? Но вие в парламент. Това вече е отговор очевидно, да. Въпросът е, че ГЕРБ очевидно и снощи показаха, че са много далеч от експертния капацитет за управление на страната. Освен това, аз чух нещо с голяма тревога, едно популистко говорене в полза на изграждането на големите енергетични проекти, например АЕЦ Белене, което е едно от най-вредните неща, които може да се говори в момента. Чух го казано от господин Бойко Борисов. Притесни ли ви това? Притесни ме много, ще кажа защо. Защото за да се построи тази атомна централа, ще струват 7-8 милиарда, които ще се харчат в продължение на 7-8 години. Тази централа сега е ненужна, в края на кризата може да се окаже абсолютно ненужна. Това е наливане на пари в енергийната олигархия в България, което започна правителството на Сергей Станишев точно по образец на Путин. 700 милиона в момента са хвърлени в енергийния холдинг. Добре, ако вземете властта, ще спрете строителството на АЕЦ Белене, това ли не казвате? Разбира се, трябва да се отложи. Трябва да се види дали ще има нужда от тази централа, защото другото означава един баща, който има цял гараж с лъскави коли, като дойде кризата, да си купи най-лъскавата възможна кола, която очевидно му е ненужна, а децата да стоят гладни. Това означава да се прави АЕЦ Белене в години на криза. Това означава всичките големи енергийни проекти. Това, което трябва да се прави, е да се пести водата, да се преработва и изчиства водата, защото България е на първо място по разхищение и опасно изчерпване на водните си запаси. Това е ключово. Трябва да се строят пречиствателни станции, трябва да се строи и инфраструктура за бизнеса, за да може
просто да се отвори възможност бизнеса да... Вие ще отречете, разбира се, но до голяма степен много от, пак казах, и от добронамерените, и от недобронамерените ваши анализатори твърдят, че новият проект, който сега се оформя, който ще се казва стартира кампания на Вестник 24 часа, синята коалиция или десните, до голяма степен е плод на така вашия дипломатически усет, на вашият политически проект. Проекта, който е анализиран, създаден от Иван Костов. Как виждате това чудо? На къде може да се развива то? Проекта Обединена десница наистина беше, да кажем така, стартиран само от Демократи за силна България на 1 декември, на нашето национално събрание. Ние там казахме, че предвид опитите България да бъде извадена от релсите, по които се движи на европейско и атлантическо членство, предвид обстоятелството, че ползите не стигат до българските граждани, до българските фирми от европейското членство, ние трябва да влезем в управлението. И предвид пък видимия дефицит на капацитет и на потенциал за управление и на експертиза в ГЕРБ, ние трябва да сме готови да изпълним ролята на коректив и гарант, че точно определени неща ще бъдат направени и други, че няма да бъдат направени. Защото в години на криза има цял набор от неща, които в никакъв случай не се правят. Примерно, както с болния. Не можете да му отнемате. Той е на командно дишане с кислород и вие да му свалите маската. Това не може да се прави. Ето, вашите колеги това казаха преди време. От Бойко рейтинга, от нас експертите в управлението. Горе-долу този проект представлява нещо подобно. Кои ще бъдат вътре в този проект още? Кои са хората? Ето, вчера Кошлуков. Разбрахме, че той ще участва. Вече сте повече. ДСБ, СДС... Обединените земеделци. Госпожа Мозер. И тя е вътре. Господин Праматарски. Водят се преговори. С него. Да. Какво става така, ако мога да го нареча, вашият любимец Яне Янев и Ред, законност и справедливост? Водят се преговори. Не е тайна, че вие много държите той да присъства. Пак е в Лондон. Чакаме го да се върне. Чакат го да се върне преговорния екип. Много ходи в чужбина този човек. Не знам. Вие искате ли той да бъде в коалиция? Да, разбира се. Държите? Заради антикорупционното му говорене? Не. И за антикорупционното му поведение. Заради действията му. Притеснения. Заради решителността му да действа срещу корупция. Мартин Димитров изказа някакви притеснения тук за него. Аз разбирам, но нали сме заедно, нали правиме коалиция. Тази коалиция има капацитет, много голям капацитет да бъде истински, с истинско тежко присъствие в Народното събрание, действително да е коректив и действително да е гарант. За това, че се следва определена политика. Но трябва да, как да кажа, така да се отворим към другите и да ги приемем сред себе си. Защото има нещо много, много сложно на тези избори. Тези избори са с нещо като генерална репетиция, от която се разбира кой ще получи главните роли. Генералната репетиция са евроизборите. На евроизборите могат партии, които нямат достатъчно подкрепа, примерно такъв е риска за коалиция напред, такъв е риска за очевидно за НДСВ, такъв е риска за Яни Янев, те могат да бъдат просто изхвърлени от същинските... Защо не направите една голяма... Ето това. Ама бихте ли взели, да речем, НДСВ или тази част от НДСВ, която или напред? Вие знаете, че ние за Българска нова демокрация също сме за. Добре. И все още се надяваме, че ще намерим някаква формула Кои са политиците там, които харесвате? Ами господин Великов, безспорно е един много стабилен, много солиден човек с много силна подкрепа лична. Той може да, по моя преценка, да се пребори, да спечели като независим участник. И харесват го доста, между другото, в Монтана. Има, да не ги назвавам по име, защото някой може пък да си чуе името. Да ме обидени. Не мога. Защо да има обидени? Че не сте му казали името в студиото. Ще кажат, Иван Костов спомена Лидия Шулева и примерно Николай Свинаров, забрави Пламен Панайотов. Или обратно, спомена Панайотов. Тогава спирам с имената, но има такива лица. Има хора, които работят много добре в избирателните си райони. В Пазарджик, в Кюстендил, на други места в страната. Има хора, които наистина присъстват на място, имат собствена тежест и ще бъдат полезни. Между другото, колегите от СДС го знаят това. Те го знаят и те СДС до голяма степен сега пак ще отречете, ама те се съобразяват с вас. Значи, ако има наистина водеща политическа фигура в целия този десен проект, който се създава, това сте вие. Говоря само за политическа фигура, не говоря за партии, за да не се обидат цели партии.
Последния път, това е и последния въпрос, като си говорихме с вас тук, аз ви казах, че остават тези съмнения, че вие умишлено изтикахте СДС от коалицията СНДС в 2001 година и така, ако проследим логиката на събитията, влезе БСП във властта, стана ДПС толкова силно, колкото е през последните 8 години. Вие казахте, не, аз нямам тогава заслуги, имаше си друго ръководство на СДС, то така се реши. Обаче тук ми пресрещна Надежда Михайлова една сутрин в гримьорната и ми каза, не е така, както каза господин Костов в студиото. И то го каза добронамерено. Тогава каза, общата воля беше, и тя беше такава, общата воля контролирана от него, да не се прави коалиция с НДСВ на никаква цена. Приемате ли го това като грешка ваша и отговорност? Сигурно съм направил много грешки. Всеки, който работи, греши. Защото сега същите хора ги харесват. Аз не съм човек, който... Хората са се променили много. Вижте, едно е човек, за разлика, който идва... От вас биха казали, някой от нас бих казал, че вие се променихте много. Воден от някакви лични амбиции, отива в управлението, вижда какво е, преживява своите тързания, взима своите решения, носи своите отговорности, прави своите грешки. След 8 години той е друг човек. Нека да разбираме, че хората се променят. Най-ценното в политиката, най-ценното е да събереш около себе си бити. Нали помните 7-те самураи? Какви хора събра? Не само великолепната седмор, която е ремейк на този, това са аутсайдери. На практика Куросава това го е направил. Това са хора, които губят. Са загубили всичките си битки, но спечелиха последната битка и защитиха селяните от разбойниците. В този смисъл... го е казал, че за един, как беше, за един бит 10 небити давам. Точно така. Хубаво е да се съберат хора с такъв опит. И към тях да има и друго отношение. Защото те са дошли с много свои заблуди в политиката. Хората в края на Народното събрание, аз не случайно, пак ще ви върна към това, наличната воля да се преборят с политическата корупция сред депутатите в това Народно събрание от всички парламентарни групи, това е феномен, който аз виждам за пръв път. Вие сте в ролята на човека, който ще събере самурайте, за да спаси селото от разбойниците. Така говорите за себе си. Метафори са това. Метафорично. Последен въпрос. Вие осъзнахте ли вашите грешки като политик? Мнозина се притесняват от твърдата ръка. Аз така съм си говорил с много хора и от бизнеса, и от политиката. Казват, да хареса ми го Иван Костов като политик, ма не си поплюва. Ще вземе властта и ще се саморазправи с нас. С твърда ръка. Командира. Не случайно така ви виках. Плашите ги с това? Точно заради това трябва да има различни хора. Вие казахте сега, вие, аз не искам да съм аз искам в тази коалиция да има няколко хора отпред. Искам на младите, на Мартин Димитров, на Яне Янев, на други млади лидери. Сред ДСБ има чудесни млади хора, да им се даде шанс да излизат напред. Вече това е начина, по който ние ще разчупим и политически образ на десницата, защото тя в 8 години в опозиция събра много сила вътре в себе си. Иван Костов, гост на предаването тази сутрин по BTV със своята концепция за излизане от кризата, също така и с своята покана към Българската социалистическа партия на дебат десни срещу леви. Нашето предаване веднага е готово да откликне на това желание на господин Костов. Още повече, че експертен сблъсък при всички положения ще се получи в студиото на BTV. Продължаваме да следим темата с дясното и в други